един маркер, с който вие ще може да правите задачите. А ние започваме... с първата двойка. Раз, два, три. Разбира се, започваме с държавния глава и неговата съпруга Зорка Първанова. Не, това е... Не е този химн, нашия друг. Но е свързан. Да ви кажем ли датите? Да. Георги Първанов, 28 06... 6 юни, 06, да, 1957. А госпожа Първанова, 4 май 5 58. Какво значи Георги? Г. Разчитам на себе си. И Бог ми даде правото. Аз съм ти си, то е. Да съм точен. О. Да се овладявам. Буквичката Р има гърбица. След това и още една гърбица. Нагърбвам се с отговорности и продължавам. Бял рак. Сам щастлив със себе си. Това Георги Първанов. Да. Рак дълбоко, везна високо. Лице с неограничени възможности. Във фундамента е цифра 7. Т.е. мога да управлявам. 6 и 6, 12. От добра фамилия. Знаеме откъде е. 16. Пернишко. Пернишко, аз също Да. Свръхчувствителен. Да. 22. Да. Благороден ум. Резултат практицизъм 18. Под нивото му. В координата 18. Тоест може да постигне повече. Къде повече от президент? Или като работа. Ами професурата още не е взел. Добре. Още е доцент. За съпругата му и като двойка да ги видим какво става. На 34 годишна възраст тръгва в политиката. Защо? 3-4-7 управление на хора. Много е суетен. Президентът е много суетен. О, Боже Господи! Разберете, той няма една тек цифра. Това значи, че той не може, не желае и не приема да губи. Живота обаче какво показва? Повече се губи, отколкото печели. Той на този етап повече но печели. когато човек има позитивна мисъл, когато се труди, ще ви обясна защо. Разликата в кабалистиката му е 4, което значи аз се трудя, той има и своите постижения. Лошото обаче, ако речният рак отиде в океана, той не може да живее. Нали така? Следователно, той трябва и сие компани да бъде всичко по неговата воля, желание и приемственост. И как се вписва в това? И ако отиде от една партия в друга, направо се е загубил. Тоест, ако той си направи нова партия, чао, така ли? Загубил се. Кажете с жена му как се разбират, един за друг ли са, защото ние сме се събрали, за да говорим за известни двойки. Зато единствена отворена цифра. Ото затворена. Ръто гърбица, поема отговорности. К дипломатична, не зачита много себе си жената. Това е телец с овен. 2 рога от телето, 2 рога от овнето, тежко ако си в полезрението. С ума си ще ви събори. Защо? Тя действа с главата си. 9 значи глава при мене. 5 и 5, 10, на всеки ще помогне. 9. Когато помисли за душата си и става трудно. 5 и 8, 13, 1 и 3, 4, отново 9. Ей, Боже Господи! Работохолик, който обаче... Не знам защо. Тя преподавател ли? Всъщност тя трябва да е преподавател. Има 2 триъгълника на девятки, което значи, че работи само с главата си. Това е огън. Огън се пали върху земя. За да няма огън и трябва водата на рака. За да има огън и трябва въздуха на Първанов. Тоест... Един за друг ли са? Момент. 9, 19 и 4, 23. Път в живота 5. Момент. Попътуваха, не е да не се попътували. 16, 26 и 12, 38. Ало, 2 плюс 5 е 7. Съдбата. Тия хора много са се обичали. А сега? А сега в момента тя е в цифра 7. Леко не е добре.
той в цифра 4, 4 и 7, 11 трябва да се постигне консенсус. От 9 момчета ви обясних, че цифра 11 значи осъждам. Трябва да прецениме, да вземем решение. Ние преценяваме и вземем решение, че ни е много интересно, но не разполагаме с много време. Затова бързо вадиме следващата двойка. Дайте. Готова ли сте? Да. Да сменим листа. Кой показваме? Не, на същия лист от отдолу. Кой си взел ти? Добре, айде, дай тази. Този път по-бързо. По-бързичко, може ли само малко по... Мога, да. Тук има един най-известният, най-красивия мъж и най-големия плейбой. Коко Динев. Как му е правилното име? Константин се казва. Кон, най-добрият приятел на човека. Съта, ред, Анян положителен. Тъп презастрахован и ако го излъжеш, бега усвет. Не става нищо. Така. Сериозен човек. Съпругата му, от която той има дете, се казва Емилия. Аз съм, ти си, той е. Точна. Обаче на тебе, на мен каймак. Прекарала е някой. Ама защото той много ги сменя. Това по името му разбира ли се? По името му не, по данните му да. Кога е роден? На 12 февруари 72 е роден. Това момче е без родител. Или не зачита ничие мнение. Това момче е 12 богато. 22 има се за цар. На коя година? 72. 7 и 2 е 9 и 2 е 11. Абе, това може да ни върже в нещо и да ни продаде. Аз ще ви обясна защо. Той е много добър бизнесмен, по принцип. Защо? Моля ви по-бързо, защо? Внимание! 21 и 12, 33, на Всевишния. 22, 11, 33, 19, 14, 33. Той си избран да си бъде богат, да си бъде търговец. А да си сменя често жените, има ли? Нас, да си има колкото ще жени. Защо? Под знака му е 12. Той казва, аз имам. И да има 5 стотинки, казва, че има. 12 делено на 2 е 6. Ето ти любовта. Така, любов. Браво, браво. Третата двойка, много бързо. Много бързо вадим третата двойка, да знаете, защото нямаме достатъчно време. Аре, даваме ви. Значи третата двойка е по-скоро нова политическа групичка, която се ориентира. Добре. Сергей Станишев, Сергей и Яне. Сергей и Яне. И кой? И Яне Янев. Яне. Сергей Станишев и Яне Янев. Мале. Сергей го знае кога е роден аз. Ако искате да смениме страницата, да не се навеждате толкова. Не, няма значение. Добре. Всички хора се движат на така, Сергей ни се чез. Кое? Един за друг ли са Яне и Сергей? Аз не знае, Яне, кога е роден. Ще ви кажа. Веднага ви казваме. 22 април. Април? 71. Не може, господа. Няма да стане между тях работата. Слушайте, тия могат да се надпреварват трупешката. Обаче... Да. Този е също теле, ама е роден Сатурновата дупка на Сергей. А човек не взима куче за домазлък. Не взима от Сатурновата дупка, камо ли партниране. Значи Яне не става и за куче на Сергей. Не става. Но той за партньор го иска, не за куче. Той за партньор го иска, не за куче. Абе, не става, бе, момче. Добре, това е заради дупката. Заради Сатурновата дупка. Абе, господ... Абе, излезте навън, бе. Внезапно починал, винаги преди рождена дата. Олеле. Как ще взима той човек в екипа си от Сатурна? Той не му е в екипа, те сега просто... Той за това не се разбра и с Елена, бе. Елена е близнак, той е теле. Тя му би дуспата, не той на нея. Това не го знаем. Това вие го казвате. Само искам да попитам нашите колеги, които по-често трябва да ни казват колко време имаме. Супер! Точно така, да си чета на оста, да пуснем материал, през това време да дадем в двойка изненада. Само да кажем дати на едни хора, известна светска двойка. Искаме да видим дали ще им върви в бъдещето да са заедно. Тя е родена на 20 юни 80-та. Тя е на 20 юни 80-та. Името й? Няма името. От колко букви е името? Името е от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 букви. 9, бе. 8, извинявам се. 8 букви, 8. 20 юни 80-та. Тя подобно на президента. Чакайте, после. Сега, защото искам да ще направим пауза да изчислите. Той е на 7 октомври 73-та.
7, 10, 73. От колко букви имаме? 4. Добре. Уважаеми Ще ви дадем зрители, време. Да. след минутка Цветанка ще предскаже бъдещето на една известна светска двойка. Тя не знае кои са те. Която ще бъде тук в студиото. Преди това вижте какво ще предскаже главата на Мирон за следващата седмица. Здравейте, българи! Аз съм гигантската глава с гигантския нос и ви съобщавам какво ми говорят звездите за следващата седмица. Сергей Станишев официално ще обяви брака си с Яне Янев. Миро ще посвети песен на младоженците. Евгений Минчев ще организира нежен руски бал в тяхна чест. Във вторник Бойко Борисов вече ще се изнерви от блокадата на границата и ще убеди тракторите да си ходят. Тъй като иска да започне работа, на Ахмед Доган ще му предложат да върти обръчи в цирк Балкански. След като Бойко Борисов посети Германия, немският канцлер Ангела Меркел ще върне визитата следващата седмица. На официалната вечеря Ангела и Бойко ще покажат близки отношения, като ядат от двата края сочен винервурст. Това ми съобщиха отгоре за следващата седмица. Съборете покрива, нека звездите влязат и във вашия дом. Така, съвсем малко време ни остана. Сега ще издадем двойката, която... Не издави, да кажем тя какво смята за... Първото лице, което ми давате... Дамата с 8 букви. Дамата не е свикнала да губи. Плюс това при нея няма езитора. Тя е въздух. Все едно, че светът се върти около нея. С изкрящи очи, много добре изглеждаща, работи за две лица, с много точен ум. Път живота 8, тази жена може да просперира зад граница. Така... Не, ние искаме тук да стои за сега. В момента е в единица и... Как е работата? Оцелила ли си е работата? В единица е в момента и си върви направо където трябва. Оцелила си е работата. Отворила си е добрата страница на живота. Браво. Другото лице... С 4 букви мъж. Е 7 октомври. Този мъж или обиколил света, има 2 17-ци, или има 2 съществени раздяли астрологични в живота. Раздяли с... Това е равно на астрологичен развод. С живота, в смисъл с професия, с интимен... Да, разделил се с 2 съществени неща. Може и човек да му умре в ръцете, не дай Боже. Неговия път в живота обаче е единица. Човека си е със самочувствие. Рак дълбоко, везна високо. Къде е той? И трите въздуха се събрали на едно място. Тази жена трябва да го слуша, защото той е много умен. Има ли бъдеще тази двойка? Абсолютно да. Да, имат бъдеще. Да. Честно? Честно. Искате ли да ги видим? Дайте. Аплодисменти за Преслава Пенчева и Ясен Вълчев. Яцка, нямаме много време. Има време. Елате до нас. Ще ги женим ли? Заповядайте, седете. Значи тя е Преслава, той е Ясен. Господине, те са в цифра 13. Кои те? Двамата. Общо, което значи... Момент. Цифрата на кое? На светците, деца. Вие имате насрочена сватба. Тя ще стане от този момент до края на юни. Видя ли? Това заслужава вече. Верно ли е това? Аз си казвам, но тя не вярва. Ще правим нещата. Дайте сега да се разбереме кога е най-подходяща дата да ги оженим. От този момент до края на юни. Значи 4-2-6, чака се бременност. Какво сега? Да, ние само репетираме за сега, ама то не се знае. Все някога. Ще имате 2 деца. Колко деца? Тя ще има 2 деца. Ама от него ли? Не от нея. Добре. Аз се радвам, между другото, искам да ви кажа. Не може да ви се право да стане ясно. Ще се притесних така. Не, понеже децата ми много ръкопляскат, затова е от уважение към вас. Ясене, благодаря ви много. Върнете се, защото ще трябва да изпратим нашия гост. Аплодисменти за Ясен и Преслава. Само сега една секунда. Уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите за радост шоуто на Иван и Андрей и невероятно изпълнение на вечния хит Лъщата ми кантаря. Сега аплодисменти за нашия гост Цветанка Рангелова.